На 23-ти сме в Стара Загора. Ицо ми напомни за едно магично място, едно вълшебно място. Място, което е съвършено различно от всичко, което познаваме. Място, което е по-красиво и приказно от повечето места, на които съм бил. Днес няма представа за по-горшо. Твоето работно място. Винаги, когато ми говориш за работата си... Винаги е различно, че аз винаги, като ми го казваш, първо си представях офис, някакви други сгради около него. После си представях някакъв партерен етаж с парчета. А знаеш как си го представам? Аз си го представям като една гора и цялото е неговия офис е такова. Има най-различни магични сектори. Тук е сектора на омагьосаната шефка, нали? В която... После си представяха някакъв шоурум, дето за някакви шоута се случват. Шоурум е за шоута ли? Къде работиш? Защо има супер много неща, които се случват там, където работиш? Защо има модели в мястото на работата ти? Оф, човек. Смисъл дълго е. Що не дойдете? Аз ти казах, заповядай, ще ти покажа радиатори, много е хубаво и диван има. Искам само да ти кажа как си го представям. Представям си работното място на Ицо. Значи, отваряш една врата, влизаш и за теб няма стена и няма врата. И за като теб е безкрайно, безкрайно такова, безкрайен офис нататък. Най- леко синьо в далечината и губиш хоризонта. Да, и по-надолу е планината на Цар Лъв. Там в далечината има една супер готина мацка, която е на рецепцията. И ти вървиш примерно 15 минути, докато стигнеш до там. И чертожник. И се чуват токовете, дори на мъжките обувки, като вървиш е така. Защо? И се чува супер силно ехо. Стигаш до там, има две колони, тя ти казва, заповядайте тук при Ицо, минаваш между двете колони и влизаш в друго магично място. Защо вагини? Защото това какво е там, what the fuck, брат? Това е ваджайна мен. Ваджайна мен. Ужас. И си го представяме и така. А шефката си я представям как винаги е зад гърба ти е така. Нека се обърнеш и тя нищо просто е за там. Шефките. Добре. Няма да го кида, брат. Така много магично си го представям. И насред цялата си нева един диван за 15 000 лева е така. На средата, на който се е опънал да спи този портиера. Да. Това се представям. Близко ли? Ми, да, смисъл горе-долу е така. Горе-долу, когато го описа е така. Смисъл нямаме колони, нали, но... Още. Синевата е така. Синевата е на лице. Да, наистина, ако желаете, заповядайте. Аз ще дойда след това описание. Добре. Може ли да лъскам чайки там? Оф, чето, какво ще става, брат? Трябва да кажеш това нещо. Какво ще става, човек? Не знам, искам да попитам дали е окей със социалните норми да го направя. Ми, сигурно не е. Иване, аз имам нещо да ти кажа. Добре. Значи... Искам сега да се обърна към Иван. Той вчера супер доброволно ме изпрати. Вчера ли беше? Да. Вчера супер доброволно ме изпрати до едно място, където имах участие. Нали там си беше? Да. Помислих, че на грешно място съм те задал. И аз от супер благодарност просто на това участие му намерих подарък и сега му го нося тук, за да му се отблагодаря, че ме изпрати до там. Това е нещо, което той харесва и е говорил преди за подкастите в него. Това е... диск с български народни песни. Заповядай, Иване. Ето, както виждаш, има го на български, от извора се казва. И ако случайно си питаш как е на английски, казва се By the Spring. Ама това е край. Но ме кефче на... Трябваше на касета някъде. На плоча. Човек, ти си най-лошият човек да подаряваш подаръци. Нямаш ли са на касета? Благодаря. Това е да си го пускаш, когато ти стане тъжно. Когато за път. Искаш... За път. Хубавото е, че има 25 песни, т.е. от които? Със сигурност. Лошото е, че нямам диск в колата, имам само SD карти. Ами ето причина да си вземеш нова кола, за да можеш да го слушаш това там. Не, това е причина да си взема стара кола, в която има дискове. Знам, според мен това е много добър подарък.
Като пътуваме за Сърбия, обикновено си оттам и ни приятели си бяха взели от границата такъв диск със сръбски песни. Да, и като ходим някъде, като пътуваме там, и задължително като минем границата, изпускаме диска и започва. Е, това е нормално. Смените... Сега като пътуваш из България, ще прочетеш от кой край, като ходиш в този край. Ние с Боми имаме правило да слушаме радио от държавата, в която се намираме в момента. Да. И в Сърбия е малко трагично. Има едно радиоантена, обаче не се хваща навсякъде. Защо да е трагично? Ами повечето са яко сръбски чълги. Е, да, ние такова се взехме. Смисъл, ние... Да, но го слушаме. Най-яко е в Албания. Бяхме в Албания и слушахме албански радиа. Албанския рап е едно от най-яките неща, които съм чувал. Между другото, дай че приятел го слушай, ми е пращал някакви работи и съм някакъв супер потресен, супер много говорят там някакви неща, не знам. Да не говорим, че албанците си имат така поп-стар мега звезда, пък ние си нямаме. Ми една ковра такава... Как да нямаме? Е, нямаме поп-стар, супер-стар, който да е пробил в света. Албанка? Коя е Албанка? Коя е Албанка? Аз не знам. Тази пише бон-бон с това Лилаво. Алекса, с Лилавото. Which is the most famous Albanian singer? I don't know that one. Щом Алекса не го знае. Чакай. Еста Бонфери или нещо? Не знам. Някаква такава. Хит фанспера много, защото съм го такова, ама... Да, сетихме се. Дед Пейшен и е много як. Ето тази Ера. Да. Ера и Стефи. Ми същото, което казах. И съм си мислил, примерно, как Румъния и Албания, примерно, си имат такива свръхзвезди, а ние си нямаме някакви мега звезди в света известни. Еми, напоследа в момента няма, май. Не знам. Кога сме имали? Кой е бил суперстар? Аз бях много разочарован, защото цяло детство съм бил фен на Сигнал и на Щурците. И първо научих за Сигнал, че са си покрадвали така малко музичка. Наистина? Да. От кого? И си викам, значи то останаха само Щурците баси. Докато не разбрах, че те Щурците малко са си покрадвали. Малко, така, да. От време на време. То не е било... И ми стана някакво много тъпо. Почувствах се малко предаден. Еми, човек, може ли са? Просто са може ли, да. Не знам. Добре, кой е най-голямата ни звезда според вас в... Слави Трифонов прави турнета в Америка. Не знам. Емил Димитров е бил доста известен. Емил Димитров е бил. Поне в света. Азис, между другото, е доста известен. Тук в... В Турция ходи свърно в Азис. Азис май е най-голямата звезда, защото знам, че в Русия е пробил Азис. И знам, че в Турция е пробил. Да, в Турция много. Дефинира е пробил. Еми и навсякъде. Ами, да го слушат такива, които нямат общо с българи. Да. Не е българи в Русия да го слушат. Да се пуска, както тук пускат, примерно, да я знам, някакви парчета. Чакайте да видя на Азис най-гледаното видео, колко милиона ще бъде. И на тая ковра да я видим първо. Чакай сега на нея да видим. Докато проверяваш. 470 милиона е на курвата. Опс, на дамата от Албания. Добре, че... На Азис виждам едно за 34 милиона, което е доста за България. Но не знам дали това му е най-голямото. Бях у нашите последните три дни. И понеже там има телевизора, ние нямаме телевизор вкъщи, за което се радвам. Гледах интервюта след някакъв концерт на, предполагам, лейбъла на Криско. Не знам, не съм много сигурен. Има някакви нови звезди, за които аз не съм запознат. Дара. Не, Дара съм запознат. Има някаква дама на име Тита. Има три. Значи има Гери Никол, Дара и Тита. Аз за мен са едни същи. Знам, че първообраза е Гери Никол, да. И след това има два обаче, дупликата. Човек, аз се впечатлих колко са като фолк певици. Брутално, ама шарено, лъскаво, чарвила... Фондютени, цици. На по колко са? Не знам, знам за Гери Никол, знам, че на 19. Не, нали? На 16-17. Упсти, нали беше абитуриентка? Беше абитуриентка? Да. Кога? Тая година? Да, беше на 17 преди една-две години.
Uh-huh. Тя като анимационен герой не остава. винаги на 17. Ама ние, примерно, Гери Никол, да я знам, смисъл, тя е еквивалент на някакви такива поп-сингъри в Америка, примерно. Абе, стига, бе, човек. Ми човек по същия начин се случват нещата. Ти като фаниш един плакат на фолк певица и го сравниш с плакат на Тита, казвам, защото не е прясно. Значи, окей, добре, няма проблем, не я знам. Но... те изглеждат по един същ начин. Ти не можеш да разбереш дали този човек пее R&B. Човек, рапърките половината си тръсат задниците. Говориш на рибовите ли? Да. Той танца, как се казваше? Да, твърка. Нали си е точно това в смисъл? Човек, да, като свалиш плакат на Ники Минаш или на Риана, същия като на Гери Никол. Да, Риана дори човек. Си има такъв, дето и прозират циците, да, всичко и се вижда. Да, има спирно, че Риана последва само такива клипове. Има така ли го знали? Да. Ама позиратите си? Да, брат. Не знам дали е някакво фотошопнато. Обаче няколко снимки има, на които и прозират циците. Не знам дали е фотошопнато. Не, не снимки, не знам снимки. Аз знам на Риана, истински клип. Да. Нейн си клип. Такъв, да, който... с DJ Khaled. Напоследък много го прави. Чак са. Друго за какво тръгнахме? За световните, че и те са по същия начин. Да. Дай първо твоята теза, кажи, до край. Да. Че си шокиран, че... Шокиран съм, че аз наистина не ги следя, но ако ми покажеш този човек и не ми кажеш, че това е R&B изпълнител, аз ще реша, че това е фолк изпълнител. Аз си мисля, примерно, за Михаела Филева, чието имидж е супер добър. Mm-hmm. На Михаела Филева и е мега добър имидж. Mm-hmm. Гледам и последните два клипа, човек, които са... Ми, да знам, ако бяха, нали, еди си кои години и, и бях на място на Додо, щях със сигурност да мога да свърша работа на тези клипове спокойно. Защото да беше на място на Додо, защото много и са кефи, аз не и са кефа просто. Ага. Едни от тези банските, където са впити тотално във всичко. И тя си е по тях през цялото време. И няма проблеми с това. Не се притеснява от тялото си по никакъв начин. И при нея е окей, при нея е прилежно момиче, нали, свенливо момиче и така нататък. А при Тита и Гери Никол и не знам ами си при коя, тях това продава, Садони, смисъл, са... При Гери Никол точно това продава, смисъл точно то това скандално поведение, което го направи, за това я издигна. Смисъл, ако беше просто някаква така, да знам, Михаила Филева е известна от супер много време, но никога не е избухвала. Гери Никол... че тя винаги си е много... При нея липсва пошлото. Липсва... Да, тя се облякла на тя в пичите бански, но не е пошло. Ама нали? Винаги не... може да го направиш еротично, без да е пошло. По принцип, да. Да, тук вече, да. Но винаги това може би гледната точка. Разголено, без да е... Не искам да кажам... Добре. Ами, може да е хубаво и да е предизвикателно, може да е... Чалга просто и да... в този тип музика, който прави Гери Никол, това продава. А така, на Михаила Филева явно също и продава. Еми, добре, няма проблеми да си... Моята теория е, че Михаила Филева е също равносилна на Тита, които са равносилни на Чалгата. Не знам, според мен отдавна този жанр не е само за музиката и това какво пеят хората. И не знам колко големи моралисти сме станали ние самите е така да съдим коя мацка, какво се е облякла. Е, нулев морал от моя страна. Но ми харесва да осъждам хората. Да, като имаш мнение. Ми е тъпо, че в момента винаги и преди, нали, преди 10 години примерно, имаше там 10 или 15 вече, не знам, шамара, нали, от едната страна, от другата над страна... Над 15. 15, да речем. Да, може би. Над 15. Шамара от едната страна и Снайпер Рекърдс, да, от другата. И било, нали, Rivals, такова абсолютно безумни, не е имало войни, нали, като цяло, да. Те пееха за войни. Нали, ругаят са такива, ти си тъп, не, ти си тъп. И... Абсурд ги ругаят и двамата. Да, всички ругаят. Абсурд ругаят всички. Винаги го имам от това. А сега в момента е... Не мога да го квалифицирам като някакъв хип-хоп. Това, което правят те. Ами да, и аз правя да го квалифицирам. Какъвто и да е хип-хоп. Какъвто и да е жанр от хип-хоп. Жанр. Хип-хопа си минал от друга страна. Не, хип-хопа... Мисля, и аз го категоризирам като това. Хип-хопа мина малко в някаква сфера лек underground такъв, който обаче, дето и с явката онзи ден говорихме в един от подкастите, че
И какво е commercial? Commercial е нещо, което се слуша доста и печели пари, нали? Mm-hmm. В смисъл такъв, че в момента това, което се квалифицира като underground и като alternative, е доста commercial, нали? В смисъл mm-hmm. такъв, че да, в София, да речем, това, че е едни от най- алтернатив и андърграунд и некомерциалните заведения са, изкарват повече от останалите, да, които са комерциални. И те самите са комерциални. Говорим примерно Терминал и Петък. Определено Петък е едно от най-комерциалните заведения в град София. А, Петък има супер дженерик музика. Няма хубава, ме макефи там. Но тя е направена за да макефи. Еми, общо взето популярна песен, ти просто знаеш формулата на музиката, която mm-hmm. ще бъде там. Популярно парче с брейкбит на фон. Да. Човек във Филмондо, Стара Загора. Те не са си сменяли плейлиста, не знам сега. Смениха, много... бях... Сменили ли се, говорим? Няма. Но е, ще бъде хора... супер. Елате, там ще има на 23-ти сме в Стара Загора. Да, на 16-ти... Четвъртък. И на 23-ти също сме в Пловдив също така. И всеки ден, включително и сме на 23-ти, сме и в София. Така че на 23-ти заповядайте да ни гледате в София, да, Пловдив и Стара Загора. Комедия на три града. Да. Какво заключение можем да ударим за целият това? Нека да бъде свързано с подаръка ми от Цец. Момчето се охарчи, брат. Колко се охарчи за този подарък? Човек, бе? Просто това поти кръв. Не струваше пари, струваше част от... Колко струваше? Открадна ли го, бе? Не, бе, брат, подариха ми го. Подариха ти го и ти ми го подари на мен. Значи не ти е харесал на тебе? Не. Дай го подаря на Иван. Не, просто го видях и си викам, човек, това Иван ще даде много пари за него. Баба ми беше същата като тебе. Баба ми беше лекарка и по цял ден ни подаряват някакви неща. Най, примерно бомбони таралешки, уиски и не знам си какво. И всичко, което не й харесваше, го подаряваше на мене и на майка ми. Ами не, аз просто реших, че... Примерно, има 1000 яки бомбони, най фигаро, не знам си какво там. И таралешките на Ванко, нали? Аз просто реших, че ще се жертвам да си дам този джем. Това светило в музиката, да го няма маса, да го има Иван и той сега по такъв начин. Ще викна да го гледаме заедно някой. Той е за слушане на Алекса. Не е за слушане, DVD е. Play Bulgarian folklore music. Here's a sample of Bulgarian folklore by Andisko Field. Седнало е Джоле. Мисля, че това е добър финал. Алекса, стоп. За финал, нека да изпеем една хубава българска песен. Не, коя? Човек, просто седнало е Джоре до, седнало е Джоре. Мънка на вратите до, тука на вратите. Който не знае, това е канон, давай яйцо. Не, не искам да пея. Пей втория глас, пей втория глас. Ари, бе, взема окулеле. Ари, бе. Взели си, бе? Купих си окулеле. Купи ли го? Да, как е? Научи ли вече да си най-добрия Ечира на света? Разберете в следващия епизод на Comedy Club Podcast дали Ицо се е научил да свири на укулеле. Чао, приятели, благодарим ви, че гледахте.